На 29 ноември започват новините на телевизия Видин с мен Красимира Кръстева. Здравейте, уважаеми зрители! В началото нека видим по-важните събития накратко от днешния ден. Над 7500 домакинства от Видинско ще получат допълнителни пари към отпуснатите целеви помощи за отопление. Текат засилени проверки на автобуси, камиони и таксита. Акцията продължава до неделя. Спектакли, изложби, турнири и концерти в коледно-новогодишната програма на община Видин. Всички пътища в областта са почистени и проходими след падналия вчера сняг. По данни от областната администрация, през последните две денонощия в почистването на общинската пътна мрежа са се включили над 40 машини, а 26 са обработвали републиканската пътна мрежа. Няма данни и за аварирали моторни превозни средства. Във всички населени места от областта има електрозахранване, а възникналите аварии в селата Толовица, Буковец и Раброво своевременно са били отстранени. В Белоградчик навалелия сняг за сега не създава проблеми. Пътната обстановка е нормална за зимни условия. Община Белоградчик разполага с сериозна техника за зимно поддържане, благодарение на спечелен проект по трансгранично сътрудничество Интерек Румъния-България. Всички пътища са проходими и опесъчени са там, където е необходимо, коментира кметът на община Белоградчик Борис Николов. Всичко е спокойно. Ние като една община, планинска община с труден релеф и труден за поддържане на обстановката при зимни условия, сме свикнали вече години наред. По един и същи начин успяваме да се справиме. Не сме оставяли за дълъг период населено място откъснато от света, доставката на хранителни продукти, извозване на болни и така нататък. От есента общината вече разполага и с нова снегопочистваща техника, част от трансграничен проект. Доставихме допълнително много техника, общинска техника, безвъзмездно по проекта, с която ще участваме допълнително да подпомагаме фирмата там, където не успява снегопочистващата фирма, ние да се включиме с тази нова техника. Две машини, високо проходими, с дъски, с челен товарач и така нататък. Имаме и необходимия персонал, така че съм спокоен. По-подготвени от близките 10 години не сме били за зимния период. Имаме необходимото количество песъчителен материал. Пак казвам, имаме необходимия опит. Нещата са ясни, спокойни са, стига да няма екстремни валежи и навеища. При тежки зимни условия проблемни участъци в общината са селата Гранитово, Стакевци и Салаш. На територията на цялата страна се провежда специализирана полицейска операция за проверка на товарни автомобили, автобуси и таксиметрови автомобили. Полицейската операция започна в понеделник и ще продължи до неделя. По време на специализираната полицейска операция органите на реда ще следят основно за техническата изправност на превозните средства, както и оборудвани ли са с зимни гуми и имат ли те задължителните 4 мм дълбочина на грайфера. Ще се проверяват и стъклопочистващите и обезопасителните системи. Обект на проверки ще бъдат и пътниците. Пътниците се проверяват за поставяне обезопасителни системи. Въвеждаме водачите, пътниците в работна станция за отдалечен достъп. Това са нашите таблети за наличие на задължения, глоби, влезли в сила наказателни постановления. Това проверките, които извършваме. А най-честите нарушения на водачите отново са несъобразената с пътните условия скорост и непоставянето на обезопасителен колан, за което органите на реда ще следят стриктно. Най-вече водачите трябва да бъдат разумни на пътя, толерантност да има. Най-честите нарушения са непоставено обезопасителни системи, техническата изправност на автомобилите. За непоставено обезопасителен колан, както от шофьора, така и от пътниците, глобата е 50 лева. Толкова и санкцията за дете, което не е в задължителното столче за деца до 12 години. Санкциите за шофьорите, които карат без застраховка гражданска отговорност, са много по-големи. За собственик, който не е изключил задължителна застраховка гражданска отговорност, глобата е 250 лева. Когато е водач установен не собственик на автомобила, глобата е 400 лева.
Един от спрените за проверка днес бе Иван Иванов. Шофьорът пътува от България за Англия. За днеска първата проверка. Те първа започва. Най-често граждански винетки, лични документи, гуми. Сега този сезон, според мен, на моя камион гумите са изрядни. Има така, господа, къде ще кажат. Може би несъобразената скорост е едно от най-честите нарушения на водачите. Да, но сега са такива условията, че трудно може да се превиши скоростта. Пътищата са не са хубаво разчистени, тесни, сутринта заледени, трудно превишена скорост. А проверката показа. Няма нарушения извършени, няма задължения, лек път. На това място пътните полицаи често проверяват и за винетни стикери. Знакът гласи, че за използването на пътя се изисква платена винетна такса. Той обаче не се вижда, тъй като пред него е поставен друг пътен знак, така нареченият G19, който задължава превозните средства да имат най-малко две вериги на двигателните колела. 7500 домакинства в Видинско ще получат допълнително по 100 лева към целевата помощ за отопление. Това стана ясно на днешния брифинг на Регионалната дирекция социално подпомагане. Решението е на Министерския съвет на Република България, а целта е с тази допълнителна сума най-нуждаещите се да бъдат компенсирани за поскъпването на енергоизточниците. С гласуваната от правителството допълнителна сума, общият размер на целевата помощ за отопление през настоящия отоплителен сезон става 474 лева. За получаването им не е необходимо да бъдат подавани допълнителни документи, уточни директорът на Регионалната дирекция социално подпомагане Венцислав Боянов. Средствата за допълнителната финансова подкрепа са осигурени в рамките на бюджета на Министерството на труда и социалната политика. За този отоплителен сезон в област Видин бяха подадени общо 9164 заявления декларации за получаване на целева помощ за отопление, като към 27 ноември 2018 година одобрените лица и семейства са 7500. В 6930 от случаите е предпочетено отопление на твърдо гориво като парична сума, а в 196 случая отопление на твърдо гориво в натура. 374 са случаите, при които са заявили желание да се отопляват с ел. Енергия и да бъдат подкрепени във вид на ел. Енергия. Отказите за отпускане на помощта са 1664, като най-честата причина е надхвърлянето на доходните критерии за получаването й. За сравнение, през миналия отоплителен сезон 2017-2018 година във Видинско са били подадени 9250 заявления за целева помощ за отопление. От тях са били одобрени 7387, а откази са получили малко над 1860. Нивото на безработица във Видинска област през месец октомври остава едно от най-високите в страната – малко над 14,5%. Това сочат данните на дирекция Бюро по труда във Видин. В национален мащаб обаче безработицата бележи рекордно ниско ниво от 5,9%. По данни на Агенцията по заетостта, подобни стойности не са отчитани от 2008 година до сега. През октомври най-голямо търсене е имало за преподавателски кадри, оператори на стационарни машини и съоръжения, работници в добивната и преработващата промишленост, строители, шофьори, продавачи и други. Данните бяха представени на редовния месечен брифинг от заместник директора на Бюрото по труда във Видин, Виолета Генчева. А ето какво е нивото на безработицата в нашия регион. През месец октомври общия брой на регистрираните е 5665, като за Видин Бюро Видин 2782, за Кула 627 лица и Белоградчик 2256 лица. Броят в сравнение с предходния месец се е увеличил с 176 лица, като равнището на безработица за област Видин е 14,51, за Видин 9,47, Кула 19,92 и Белоградчик 35,15.
Има лек ръст на безработицата за областта с 0,73% в сравнение с предходния месец. Виолета Генчева изнесе и данни за състоянието на пазара на труда в Видинска област. През месец октомври в ДБТ Видин процента е 9,69%. За община Видин обаче 8,5%, за община Брегово 27,18%, за Ново село 14,42%. Отново имаме леко увеличение в равнището в сравнение с предходния месец. Общия брой на регистрираните в ДБТ Видин го споменах, че е 2782, но разпределено по общини за Видин са 2238, за Брегово 421 лица и Ново село 123 лица. Наблюдаваме тук увеличение с 63 лица конкретно. Младежите, които са регистрирани, са 282-ма. Също имаме увеличение. Вероятно е процедурата старт на кариерата допринесе за увеличението на регистрираните младежи. Продължително безработните лица също са се увеличили с 9. Безработните жени са се увеличили с 38 в сравнение с миналия месец. И лицата с намалена работоспособност са се увеличили с 5. През октомври във Видинско на работа са постъпили 141 души. Съотношението между търсенето и предлагането на работна сила през отчетния период е 5:1, т.е. петима безработни са се конкурирали за едно обявено свободно работно място. Скок в цените на недвижимите имоти в България, но слаб ръст на имотите във Видин. През изтичащата година недвижимите имоти в страната са поскъпнали средно с около 10%. Брокерите във Видин определят увеличението в цената на недвижимите имоти като слабо. Ръстът в цените на недвижимите имоти, характерен за страната, във Видин е много нисък. От една страна има търсене, но предлагането на жилища е по-ограничено. От друга страна, купувачите са много взискателни в избора си. Предимно е качеството. Цената също е важна за нашия регион. Избягват се крайните квартали, най-вече строител. Панония, може да се каже, че има клиенти, които предпочитат този квартал. В момента на пазара няма гарсониери, има търсене. Двустайните панелни, тристайните са най-търсени като оферти. Средната цена на една панелна гарсониера във Видин е около 20 000 лева. Тя може да падне до 17 000, ако жилището е за ремонт. В момента обаче във Видин няма предлагане на едностайни апартаменти за продажба. За двустайно панелно жилище средната цена е около и над 26 000 лева, а за тристаен апартамент сумата тръгва от 35 000 лева нагоре. Към момента интересът е основно върху отдаването на жилища под наем. Така на Например, едно луксозно обзаведено и ремонтирано тристайно жилище може да достигне до 400 лева месечен наем. Има търсене, клиентите се ограничават сума до 200 лева, въпреки че се наемат и по-скъпи жилища, но хората, които ги наемат, не са виденчани. Цената за тухлените жилища е с около 10 000 лева повече, отколкото на панелните апартаменти. Третокласник от Кула спечели призовото място в областния конкурс за рисунка на тема. Полицаят е моя приятел и учител. В ученическото съревнование участваха 25 творби, а конкурсът бе журиран от преподаватели по изобразително изкуство и служители на полицията. Третокласникът Ангел Димитров от училище Васил Левски в град Кула е победителят в конкурса «Полицаят е мой приятел и учител». Второто място взе рисунката на Калян Вълков, също ученик в трети клас на средното училище Свети Свети Кирил Методий в Брегово. Трета се нареди творбата на Рикардо Благойков, също третокласник от Бреговското училище. Третокласници от трите детски полицейски управления в Кула, Брегово и Белгарчик участваха с 25 рисунки в конкурса. Талантът на малките художници
пътници впечатли 7-членното жури, което включваше преподаватели по изобразително изкуство и полицейски служители. Ученическият конкурс за рисунка на тема «Полицаят е мой приятел и учител» е част от планираните дейности по програма «Детско полицейско управление» и реализира една от целите – ангажиране на свободното време на децата и популяризиране на полицейската професия сред тях. Конкурсът е първата творческа изява на малките пазители на реда, за които предстоят още много занимания до края на учебната година. Книгата на Иван Попов, наследници на поп Цоко Драганов, бе представен в Видинската библиотека Михалаки Георгиев. Събитието бе посветено на 90 годишнината на Народно читалище Просвета в село Крадец. Всяко събитие, което организираме в регионалната библиотека Михалаки Георгиев, приемаме като празник на словото и духовността и, разбира се, на емоциите, които то носи. С тези думи директорът на културната институция Десислава Иванова приветства дошлите на срещата. Днес празнуваме 90 годишния юбилей на едно читалище и появата на бял свят на една книга. Читалище и книга – символи на народния бит, култура и традиции. Десислава Иванова се радва, секретаря на читалището в Крадец, Пролет Солова, с пъстра кошница с цветя и книги, които да попълнят библиотечния фонд. Йорданка Коства от Държавен архив Видин представи част от документите, които се съхраняват в отдела и дават представа за дейността на читалището в село Крадец. Сред тях е протокол на книга от заседание на управителния и контролния съвет при читалището, която е от 1950 година. Тя не е най-старата, но пък е първата, която се съхранява в Държавен архив Видин. Тук има протоколи на Общинската управа на Градецка селска община с решение по доклади на кмета за построяване на Общински театър-читалище през 1939-1940 година. Изложили сме също така и два албума, които може да се разгледат, и отделни снимки от представление на читалищните дейци. Секретарят на читалище Просвета в село Градец, Пролет Солова, разказа как се е стигнало до строителството на местната културна институция. Това, което всъщност и ние сме запазили, са тези скици оригинални, където най-интересното беше, че всеки буквален пирон и тухла са описани протоколите, които се вземат и които всъщност се решават, че от тази година читалището ще има не свое име, но ще има и свой дом. Това е една от първите снимки, на които ясно е показано, че читалището се казва Просвета, 28 ноември 1928 година, което то в момента носи и така е регистрирано по новите закони в Република България. И единственото читалище, което така поне съм срещал тук в нашите видински ширини, което носи рождената си дата. Всичко в този живот е закономерно. С тези думи Пролет Солова обясни защо са съчетали двете събития в едно, а именно отбелязването на голямата годишнина и представянето на книгата «Наследници на поп Цоко Драганов». Тази вечер ще представим Иван Попов, който написа една книга, от която се оказа, че неговите предци са взели участие точно в създаването на това читалище. Мястото, където е построено читалището и се отчуждава, е от техния двор, а по-късно вече внуците, синовете и правнуците на този герой, който тази вечер ще бъде от неговата книга, вземат дейното участие в създаването на читалището и в неговата дейност по-късно. Пред аудиторията Иван Попов, автор на книгата «Наследници на поп Цоко Драганов», разказа как е възникнала идеята за създаването й. Тръгнах, тъй като малък, баща ми мири светлина, споменаваше от време на време, че родът ни идва от Старопатица, Кулско. Имаше желание да идеме, докато 2001-2003 година, връщайки се от работа, направо им казах на майка ми и на баща ми, мири светлина, тръгваме за Старопатица да видиме, имаме ли там роднина, откъде е. Отидохме и намерихме само един наследник, който беше на пределна възраст, може би към 70, може би беше минал 70,
вече и той е в отвъдното и толкова, но остана така да си цъка някъде. И може би преди 2-3 години вече пак заживя тая идея в мен. Всеки, който се е докосвал до тези неща, оценява вложения труд, разказва Иван Попов. Въз основа на наредените вече роднини тръгнах и по своеобразен начин към мен потече информация. По най-странни пътища, казвам ви го. Първата ми цел беше да направя родословно дърво. Просто да знаем откъде сме, кои сме роднини. Не очаквах, че ще се случи, че ще стигнем до тук. Интересен факт за селото и читалището е, че близо 60 заглавия плод на труда на 15-16 местни автори съхраняват богат книжен фонд за село Градец. Понеделник, 3 декември, ще бъдат запалени светлините на коледната елха на площад Динци. И тази година по случай Коледа и Нова година община Видин е планирала редица прояви за малки и големи. Подробности чуйте в следващия репортаж. Началото на коледно-новогодишните прояви ще бъде поставено в понеделник от 17.30 часа с запалването на светлините на коледната елха. Дошлите на площад в Динци ще бъдат зарадвани със светлинно шоу, а за най-малките ще има специална изненада – Снежна принцеса на кукили. Разбира се, ще повикаме Снежанка и Дядо Коледа, които ще донесат много подаръци за всички присъстващи. Така че се надявам гражданите и гостите на Видин да заповядат тук на площада и заедно така да отворим сърцата си и да посрещнем коледния дух, който следващия месец ще ни завладее, уверена съм в това. Програмата включва множество коледни концерти, както на всички училища, на видинските читалища, на видинските културни институти. Симфонията Видин предлага много интересни коледни концерти на 12 декември. В спортна зала фестивална ще можем да видим и чуем Видинската симфонията заедно с една много обичана рок-група Кикимора. Убедена съм, че ще се получи нещо уникално, което така видинската публика заслужава. Всеки ден от 4 до 21 декември в регионална библиотека Михалаки Георгиев ще има коледни работилници за изработване на картички, сурвачки и други коледни изделия. На 14 декември от 17 часа в детски отдел на библиотеката ще се проведе нощ в библиотеката, а от 17.30 в залата за изяви ще бъде открита изложба на дървени авторски играчки, изработени от Иван Чалъков. Има и спортни състезания, предвиждат се коледни спортни турнири по баскетбол, по волейбол. По волейбол, между другото, ще бъде организиран международен турнир с участието на отбори от Сърбия и от Румъния. Читалище Цят също се включва активно в празниците и в програмата, която община Видин подготвя. Ще има коледен концерт на смесен хор Видин, литературен коледен салон. Ще има, разбира се, и традиционното шоу «Звезди край елхата», което ще бъде проведено в залата на симфонията Видин. Традиционният фолклорен събор «Бъдник» тази година ще бъде организиран на 20 декември в Младежкия дом, вместо на площад в Динци. Взехме заедно с община Видин това решение, защото «Бъдника» ще даде начало на една кампания за набиране на средства, кампания, която е посветена на една емблематична сграда. Това е сградата на Младежкия дом. Общински съвет Видин предостави тази сграда на Видински общински фонд читалища, като фонда пое ангажимент да превърне Младежкия дом в място за култура и да създаде възможност за видинските младежи да имат собствено пространство. Затова е нужна подкрепа на Бъдника. На 20 декември ще бъде даден старт на тази благотворителна кампания. В новогодишната нощ община Видин също е предвидила изненада за жителите и гостите на нашия град. Наред с артистите на ансамбъл Дунав и градски духов оркестър, които традиционно се включват в празника, на видинска сцена ще гостува и народната певица Поли Паскова. До сега тя не е била във Видин, така че се надявам да предизвика интереса и площад Динци да е пълен на 31 декември в 11 часа вечерта. И в края на емисията ни, уважаеми зрители, вижте още веднъж акцентите от изминалия ден. Над 7500 домакинства от Видинско ще получат допълнителни пари към отпуснатите целеви помощи за отопление.
Текат засилени проверки на автобуси, камиони и таксита. Акцията продължава до неделя. Спектакли, изложби, турнири и концерти в коледно-новогодишната програма на община Видин. Такива бяха по-важните новини в четвъртък, 29 ноември. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Видин. Не пропускайте предаването Пресечна точка, което започва в 21 часа и 15 минути. От дежурният екип на емисия новини от мен Красимира Кръстева. Спокойна вечер! През нощта облачността над по-голямата част от страната ще се задържи значително и на отделни места ще превалява слаб сняг. Минимални температури в Северна България и високите полета между минус 11 и минус 6 градуса. Утре отново ни очаква значителна облачност с преваляване от слаб сняг. Ще духа слаб вятър от север-североизток. Максимални температури за района Видин между минус 6 и минус 2 градуса.